Здравейте, приятели! Добре дошли в нашето ново видео, в което ще говорим за един от най-популярните методи за забавление онлайн, игра в българското онлайн казино Vulcan Vegas. В това видео ще разгледаме как можете да печелите в онлайн казината и ще споделим няколко стратегии, които може да ви помогнат да увеличите шансовете си за успех. Разбира се, ще ви покажем и как да извършвате безопасни и бързи транзакции с плащания в BKN, което ще направи вашето игрово изживяване още по-удобно и сигурно. Тема на видеото е онлайн казино плащания BKN, безопасни и бързи транзакции. Ако сте нови в онлайн казината, не се притеснявайте. Няма значение дали сте начинаещ или опитен играч, в Vulcan Vegas всеки може да намери нещо интересно за себе си. Но как да започнете и какви стратегии да приложите, за да увеличите шансовете си за успех? Нека разгледаме няколко основни съвета. Първо, не забравяйте да използвате бонусите, които казиното предлага. Много онлайн казина предоставят бонуси при регистрация или депозити, които могат да увеличат вашия начален капитал. Това е чудесен начин да започнете играта си с малък риск, но с по-големи възможности. Възползвайте се от тях, за да увеличите шансовете си за печалба още от самото начало. Сега нека поговорим за стратегиите, които можете да използвате. В онлайн казината като Vulcan Vegas има много различни игри и за всяка игра има своя подход. Например, ако играете на слот машини, важно е да изберете тези с по-висок процент на възвръщаемост. Не се поддавайте на изкушението да залагате твърде много на едно място. Разделете своите залози и следвайте стратегия, която ви позволява да продължите да играете по-дълго време и да увеличите шансовете си да спечелите. Един от начините да управлявате по-добре парите си е да създадете бюджет за игра. Така ще имате по-голям контрол върху сумите, които харчите, и ще избегнете прекомерни загуби. Това е стратегия, която се прилага от успешни играчи в цял свят. Друга стратегия, която може да бъде полезна, е да се съсредоточите върху игрите с най-добри коефициенти. Ако обичате рулетка или блекджек, знайте, че правилното управление на залозите е от съществено значение. Например, използването на стратегия като паролът при рулетка може да ви помогне да намалите риска и да увеличите възможността за печалба. А ако искате да изпробвате нещо ново, казиното предлага и различни бонус игри и прогресивни джекпоти. Те може да се окажат изключително печеливши, особено ако имате късмета да попаднете на голяма печалба. Не забравяйте, че важно е да играете отговорно. Онлайн казината предлагат забавление, но трябва да имате предвид, че това е и рискове. Поставяйте си лимити, играйте разумно и никога не залагайте повече, отколкото можете да си позволите да изгубите. Нека не забравяме и за безопасността. В Vulcan Vegas се предлагат бързи и сигурни плащания с BKN, което е още един плюс за българските играчи. Всяка транзакция е защитена с най-новите технологии, което прави процеса на депозиране и изтегляне на средства бърз и безпроблемен. Така че, ако искате да започнете своето приключение в онлайн казиното Vulcan Vegas и да увеличите шансовете си за печалба, не се колебайте да се възползвате от стратегиите и съветите, които споделихме. Под видеото ще намерите линк, за да започнете своето приключение в казиното. Успех и нека печалбите бъдат с вас! Това беше всичко за днешното видео. Надявам се да сте научили нещо полезно и интересно. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги споделите в коментарите. Благодарим, че гледахте и до нови срещи!